Уж присъднест, ама не почвам, бре. Видях и библиотеката и викам, що да не почнам полиестен тая игра. Добре, защо реших да дашвам? Какъв идиот трябва само за да реша да дашвам? Не мога да парирам. В общността си умирам. Дори може да има това. Здравейте хора и добре дошли в нова поредица в канала ми. Аз съм Сила и време е да цъкаме Cuphead. Така, накратко сега разказвам историята, понеже тази игра долу-горе време играм, обаче е много трудна. Двама братя са живели под надзора на стария чайник и един ден са отдалечили от дома, като са отишли в това казиното. Дядо им е казал да не отива там, обаче те са отишли, играли са, печелили са и дявол дошъл. И им казал, момчета, ако спечелите сега, ви давам цялото казино, но ако загубите, ви вземам душите. И те естествено са загубили, защото са били много алчни и сега са молили за техния живот и дявол им казва, вие съберете ми тези души и ще това. И ще ви пощадя. Сега минаваме тук като търва на боричко. Играем с джойстик, то се вижда много добре, мисля, че. Като аз имам и DLC-то, така че тук ако играм двама, аз играм single player. Тази причка е много ладна за вземи, защото не мога да купя ничичко така. Играл съм само долу-горе първия остров, знам някои босове. Какво правят обаче във втория, в третия вече ми е много непознато. Знам, че тази игра беше известна през 2017 мисля, че, но все пак това. Ако оценявате това, което правя, моля да ударете по един лайк и се абонирайте за канала. Тази игра ще бъде качвана, не бих казал всяка неделя, не знам да ще мога всяка неделя да качвам, обаче ще гледам през седмица да бъде качван по един епизод. Като ще правим по едно-две нива на епизод, така сега. Тук правим за пари в момента. Играта е много готина. И може да дават някакви теми за това, какво да говорим, да ме малко по-трудничко на мен, да ви разказвам някакви неща. Играта наистина е трудна. Това ниво за мен е елементарно, защото съм го минавал, но ще видим като стигнем до втория третия остров. Там е тегло, там не знам какво става. Те факто аз съм ги минавал преди една година, но видях и библиотеката и викам, що да не почнам полиестен тая игра, така че, защо ми взе живот, бе? Ако ви кефи, ще има още епизоди със сигурност. Тиката е много готина, графиките са много готини, просто да гледаме това, да не се изнервяме на играта, естествено, но това не знам. Сега снимам от 3 минути, минахме първото ниво. Има естествено различни нива, като това видяхте, че от това такива парички събираме, няма поред оценка на плюс, но сме за минута и 20 го минахме. Някъде може, между другото, не обещавам, че ще го направя, но може да сложа смърт, колко път съм умирал. Плувам си, момент да видя какви бяха нещата тук. Каквото и вече да преводгощам, не съм сигурен тук, не спомням. Invisible Dash. Естествено ще го взема той. Чао, пращо. Така, сега това трябва да го екюпнем, може би на Charm. И сега, отиваме в тази градина. Лего, естествено, Root пак. Ботаник паник. Картоф! Какво правиш тут? Начих се в картофа. Че мога парираме. Вземай ще, не бе! Обърка си контролите. Първа смърт. Уж присъднест, ама
Не почвам, бре. Много ми кефи това е Мъгмен. Да, героите, които забравя да кажа, че са Къпхед и Мъгмен. Това е Къпхед, Мъгмен, като много ме кефи как винаги си пил чашата си. Вземай си то димич. Ох. Вей, да че. Лукчо, ела тук. Видно мисля, че беше така един лук, да. Беше спомням. Сега ще почне да реве. Омре, ако беше стои. Сега ви взимаме с първа смърт. Взимай си, бе. Купрайте, бе. Лазера. Вярно. Ох. Не дашнах ли, бе? Умирай, бе. Вай. Моркови, всичко на екрана, брат. Взех му душата на ботаник паника. И род пак, не знам как се казваше. Сега тук виждам, че минута 25 са минали, не обряпа нито един веднъж. Само веднъж. Сега ще отпалирам два пъти. Така, сега... Де факто... Ето ги World 2, World 3 финал, като... World 1 най-добре знам, че има... Тук имаше Дим Мазули, има и това... DLC. Аз имам и DLC-то. Какво се правиш с Мазули? Така че много ме кефи как винаги Мъгмен... тук се парираше. Мъгмен, като почне не може да си пи от мозъка, човек. Ако имате идеи за поредите, пишете в коментарите също. Виктори! Аз ще гледам пак да тежат някакчета. Да, там някакво магии, те супер имаше май, като събира 5 чарма, малко изсипвам от мозъка си. Обдърбо! Мисля това да е последния бос за епизода. Какъв си ти, бе? Защо не те помня? Значи ми бил нещо неприятен, защото не те помня. Не, бе! Добре, защо? Какво правиш, бе? То си какъв ще, бе? Те мога ги прирам. Ау! Той да не се бъдете очни. Очната просто не е хубаво нещо, хора. Не бъдете очни. Не бъдете лоши хора, къде е тук. И не бъдете, не ходите в казино, може да загубите всичките си пари. Вижте, Мъгмен и Къпхед са ходили в казино, загубили са парите, сега трябва да се оправят с глупостите. Добре, защо реших да дашвам? Какъв идиот трябва само за да реша да дашвам? Добре, защо практика греши, бе? Защо? Айде, не мога да парирам. В общността си умирам. Дори може да има това. Умане, толкова не си труда. Ще будя. Гаден бос, гадна топка. Поприним. Само защото е синя ми е любима, ама... така се парира, Защото синята ми е любима, тя е, но... Не умрете топката просто. Бе, защо иска да ме убия? Аз какво съм ти направил? Просто си дай душата. Аз не знам едно чак кой е в казино. Той Мъгмен беше, Къпхед беше, който ме накара. Не аз. Даже мисля, че в историята се разказваше как Мъгмен не искал това да въртят заровете, но Къпхед малко я ударил алчността и мисля пак да контролираш цяло казино. Със сигурност те отдали алчността и го минахме този бос. Така че... Хора, само за минута и 4 го минахме, естествено. Минус, браво. Копирай гранде, му взехме душата. Ако ви е харесал този първи епизод на Къпхед, абонирайте се за канал, дарете един лайк, за да имам бъдещи видеа и следващото видео в канала ще бъде на супермаркет, където продължаваме да развиваме нашия бизнес, така че най-вероятно ще бъде качен вторник видеото.
subito un fotoana kely io no tiako hoe te vianao supermarket akaty e. Bon, dre ciao ciao i Portugal.